16-та част на днешния много интензивен и безкрайно интересен работа ден, този и забележителен проект. Накрая се оставяме в детското възприятие и явно ще се върнем и ще се насладим, може би, на най-непредубеденото, така и най-чистия поглед, какъвто може да има детето към природата и към света. Този блок «Децата и природата. Штрих от българското възраждане» ще го открие нашата колежка, доктор Росица Чернокожева, която ще ни представи своя текст «Природата и детето. Анимистичното начало». Всички познаваме Росица, знаем за нейната дългогодишна, изключително плодотворна работа и за нейните проекти, така че за мен е удоволствие да я поканя. Роси, заповядай. Благодаря за начина на представяне. Сега, понеже... Не, аз ще наставя малко душ, като не ще имам да виждам за това. Ако искаш следи на стол, може да седи на стола, да не се удобнеш. Разбира се, вече в края на деня, ние сме отворени, може да се удобнеш. Аз, колега, наистина ще се позволя да ви върна към детството, което в никакъв случай не е безоблачно. Там има много фантазии и страхове. Моят акцент е за сезоните, предвид 15 минути и надявам се така да насоча вниманието ви. Към това анимистично начало, което е в детството. В човекът в търсене на себе си, Роло Мей, философ и психотерапевт, ще ни напомни, че човешките същества сме рожба на природата, не само защото телата ни са изградени до голяма степен от същите елементи, от които се състоят въздухът, пръста или тревата. Ние участваме в природата и по много други начини. Ритъмът на смяна на сезоните или ритъмът на деня и нощта, което определя глада и насищането, съня и бодрстването, както и безброй други неща. В този смисъл, в детството сме най-близо още до тези корени и затова животът на детето е така потопен в природното и насъзнаването. Детето няма абстрактното мислене на възрастните. Не познава библейското от пръст сме и на пръст ще станем. Творческа връзка с природата е изначално заложена от децата. Наистина у малките деца азът е още не укрепнал, но именно несъзнаваното, което преобладава в детството, е гаранция за тази творческа връзка между дете и природа, когато детето я чувства интуитивно и тя е в синхрон с радостите му, с възторжените му изживявания. Анимистичното начало е вродено в детето. Това, което при раждането на детето Морено, създателят на психодрамата, нарича вселенска идентичност, т.е. една неразривна свързаност на бебето с Вселената. Почти няма писател за деца и в частност в българската, аз ще спра на класически образци, в чието творчество да не присъстват активно сезоните. Нещо повече, природата играе наред с детето. Тя е редом с него в игрите. Тя самата е едно играещо дете. Малкият Сичко, например, на Чичо Стоян, се кара с братята си, че са го ощетили с 3 дни. Снежинката на Стубел е закъсняла, защото е играла с другарки от сняг и звездички. Пролетната радост на Дора Габе разцъфтява в сърцата, които са Божията градина. Багряна пък ще нарече месец май славният художник. Сега ще ви представя едно стихотворение по-специфично на Рамбо Силек, което се нарича Магесница и създава наистина един несрещан магически образ на зимата. Образ, който дори е магически зловещ, белокосата зима. Зима, баба зима, яхнала сив вълк. Има нещо много езическо в тази образност. Дали баба зима не е магиосница, която освен че носи радост на децата, не обладава и злите сили? Тя е примамена и преспала с магия слънцето. Бихме видели философски в това действие изкушението и въвличането в мрака, въвличането в антиживота. Вълкът би изразил деструктивното. Изразявал,
Образът на зимата тук ни напомня, че освен светлина и слънце, в света има и мрак, безизходност. Психоаналитичният прочит на една творба ни дава опцията, освен през розовите очила, да виждаме и тъмнината на несъзнавания дълбок пласт на човешкото, долу в долнините, както ще видим по-долу в текста. Навсякъде, където отиде магесницата баба зима, носи сняг и мразове. Не са ли това човешките съмнения, колебания, страхове, тревожност, всичко това, което е в противовес на слънчевата увереност и възвеселост? Ето тази разлучала се магесница зима. Белокоса баба зима зад гори палати има. Слънча светъл тя отвела, златната му дреха снела. Убир снежен му послала и с магия го преспала. Яхва вълк сив тя погава, полетява, зафучава, обикаля планините, слиза долу долнините, вред къде се озове, носи сняг и мразове. Велик творец е рано си век, защото зад простотата на първичната яснота се крие философска и естетическа дълбочина. Точно този творец, който на пръв поглед сътворява само най-светлите възхвали на радост и игра, може да отрази дълбинността на детството по аналогия на дълбинната психология, психоанализата, както и философията на дуалистичността. И ако неговата патиланска сага е като детска библия за играта, то цялостното му творчество е една библия на детството. По своему философска дълбочина носи и зимното стихотворение бяло и черно на Илин Билен. Що виждам тая сутрин? Нощеска сняг валял, където да погледнеш все бяло, бяло, бяло. На двора стои врана, замислено мълчи. Подплашено врабченце цвърчи, цвърчи, цвърчи. Бедняк нещастен мина по улицата сам. Наведен той вървеше едва, едва, едва. Къде в студа го гонят неволите му верни? Набръчкали го мисли все черни, черни, черни. Що виждам тази сутрин? Нощеска сняг валяло. Където да погледнеш все бяло, бяло, бяло. Това е като графика. Животът в граничните състояния, животът в бяло и черно е особено отчетлив през зимата. Философия, която, както знаем, Илин Пелин е споделял като характерно за човешката природа, че носи в себе си и бялото, и черното, и доброто, и лошото. А това неминуемо ни отпраща като аналогия, като към израза на Фройд, че човекът и в доброто, и в злото може повече, отколкото предполага. Това с две думи е философията на психоанализа. Не бива да подминаваме и социалния елемент в стихотворението. Как белотата на снега, на природното, контрастира с черните мисли на бедняга от неговите неволи. Нема може да има по-сполучлива находка, неволите му верни. Неволно се запитваме дали това стихотворение е само за деца. Но няма по-добра илюстрация на класическите детски стихотворения за сезоните от стихотворението на Васил Иванов Стоянов. Какво ще ни разкаже детето протагонист в «Все добре» заглавието на това стихотворение? Батю зимата харесва, кака иска пролетта, дядо лятото калесва, баба хвали есента. И детето ще обобщи, както само едно дете може да го чувства. Пролет, лято, есен, зима. Аз ви казвам и съм прав. И игри, и радост има, само да съм жив и здрав. Като завършат на природно-вселенското възприемане на света, за усетя за божественото и същевременно през баладично-фолклорното, да се докоснем до стихотворението на Стоян Дринов «Звездно хоро». Ако във високата литература имаме неповторимото «Гора за шуми, вятър повее, звезди обсипят свода небесен», то в детската ни литература ще срещнем през създаването на вечерното природно състояние, през игровото, през сценичното и анимистичното. Това е един драматично звучащ акорд за дуализма на небесните светила. Цитирам. Рой звездици раногрейки,
хоро кършат на небето. Ясен месец хоро води, кривнал капа на челото. Хем го води, хем им дума. Лекум, лекум, дружки млади, лекум тропкайте горцето. Да ни слънчо не угади, че слънчо враг неверен, той легото ще остави, вази млади да погуби, мен в морето да удави. Тук има една особена планта. Знае се, че месецът и звездите ще сменят слънцето в денонощния кръговрат, но като че сме свикнали светилата да се разбират, да се погаждат помежду си. В звездно хоро обаче виждаме, че автор е акцентирал на известен антагонизъм между светилата. Това ни открива една друга гледна точка за дуализма, а той от своя страна кореспондира с дуализма Ерос и Танатос. Ако денят слънцето за живота, Ерос, то звездите и месецът са неговото изгасване, Танатос, отново в онтологичен план можем да изведем тенденцията, как те се потенцират и смъртта дава живот, а животът окончава със смърт. Един от най-влиятелните теолози на 20 век, Паул Тилих, казва: принципите, върху които е устроена Вселената, трябва да се търсят и от човека. Би било добре да положим дихотомията дете-природа и в един историко-културологичен контекст. Отново ще се позова на Роло Мей, как изглежда тази дихотомия в света на възрастните. Авторът ще ни каже: връзката ни с природата се къса не само заради празнотата в нас, но и заради нашата тревожност. Тук се цитира и колоритната фраза на Паул Тилих: светът се е разомагьосал. И точно тук, след като разгледах анимизма и природата в българската детска литература, идва в противовес на света на възрастния спасителното чувство, че светът на детето още не е разомагьосал. Благодаря ви за вниманието. Благодаря много, Мерусица. Насладихме се, както винаги, на нейния много интересен психоаналитичен рекурс, този път към сезоните, тематизирането на сезоните в детската литература. Темата е много интересна и може да своди нашите рефлексии и реакции. А сега следващия доклад по програма е на Катерина Гаджева на тема Мила Родина и Съземен рай. Природата на България, представена в детските илюстрации от 1960 години на 20 век. Заповядайте. Мисля, че влизаме в химичното. Както ви е удобно, може. Ако имате... Имам, да. Значит, добро, много ми се да се преместя. Въобще не е трудно, че така ще се за...
Ако е много сложно, разбира се, спокойно може да си минем и без. Няма да се лишим от тези прекрасни сигурно иллюстрации. Словото и образа са различни. Канали. С много възприятие. Всичко е много тяло. И предполагам сега да видим дружеството тук. А, да, всичко е наред. Много благодаря. Съществуват различни мнения по въпроса, помагат или пречат илюстрациите, съпътстващи литературните произведения, ориентирани към децата. Докато въздействието на литературата се разгръща бавно и постепенно под формата на спирала, то изображенията, тъкмо напротив, са значително по-концентрирани и директни в посланията си към зрителите, които лесно могат да попаднат в клопката на прецизно нарисуваните детайли и да се плъзнат по повърхността на текста, без да навлиза дълбоко в неговото съдържание. Особено трудно е илюстрирането на фантастични или приказни истории, които имат за цел да провокират въображението на малките читатели. Владимир Проп е категоричен, че колкото и да са красиви илюстрациите в книгите, отколкото и талантливи автори да са, те не предават същността на приказния свят, а представляват просто стилизация. Според него, принципно е невъзможно приказките да бъдат илюстрирани, тъй като събитията в тях се случват извън времето и пространството, а изобразителното изкуство ги пренася в реалността, отнемайки приказността на историите. Същия дух е и мнението на Бруно Бетелхайм, според който илюстрациите не са полезни за малките, тъй като насочват интереса и въображението им извън тях самите и отклоняват вниманието им от въпроса как те биха преживели историята, ако участваха в нея. На противоположното мнение обаче е Валтер Бенемин, който защитава тезата, че тъй като голяма част от детската литература е педагогически несъобразена с психиката и интересите на подрастващите и често е скучна за тях, илюстрациите се превръщат в спасителна благодат. Художникът и детето, пише той, общува директно чрез съображенията, които са портал, водещ към други радостни и свободни пространства. Илюстрациите заобикалят педагогическите теории и бързо, зад гърба на писателите, децата и художниците стават приятели. В свободния свят авторите могат сами да решават дали техните произведения да бъдат илюстрирани или поне имат право да изберат с кой художник да работят. Настоящия доклад обаче вниманието ще бъде фокусирано върху друга реалност, която решенията за това как трябва да изглеждат книгите за малките обслужват преди всичко политически и пропагандни цели, взимат се на високо държавно ниво и се пускат като тесен шаблон, към който всички от създателите на книгата до онези, които ще я разлистват и четат, трябва да се приспособят. Социализмът обещава спокоен и уреден живот в нов съвършен свят, който е проектиран в неопределеното бъдеще, далеч от тук и сега. Тези, на които един ден това бъдеще ще принадлежи децата, съвсем естествено се превръщат в събирателна точка на оптимизма, надеждата и вярата на нацията в успешното функциониране на идеологическите планове. Обучението от ранна възраст гарантира правилната ориентация на младите граждани, строителите на новото общество. В годините, в които възможностите за въздействие върху масата са все още ограничени, книгите, най-близките приятели на децата, се превръщат в предпочитаното от партията възпитателно средство, чрез което малките се запознават с нормите на поведение, моралните ценности и обществените отговорности, които предполага животът по-социалистически. На преден план се откроява въпросът какви трябва да са книжките, за да могат не просто да привличат детското любопитство, но и да възпитават, да докосват сърцата на малките, оставяйки ясна и дълбока следа в тяхното съзнание. Именно възпитателното въздействие, контролирано от държавата, идеологически мотивирано и обществено ангажирано, е онова, което отличава новите социалистически книги, тъй като те са създадени не просто да отговарят на очакванията на читателите, но и да ги надминават, така че да провокират непрестанно усъвършенство. Властта изисква увеличаване на тиражите на детските книжки, особено тези за най-малките от предучилищна и начална училищна възраст, които трябва да бъдат и богато илюстрирани от най-добрите български художници. Според пропагандата в буржуазния свят илюстрацията се нагажда към вкусовете на публиката и на търговците, от които зависи разпространението на изданията, докато в социалистическия свят тя е плод на опеката на държавата, която бди на читателите, наблюдава ги, напътства ги и ги получава. Ако през 50-те години на 20 век държавата все още не може да осигури такъв брой детски книги, които да достигнат до всички малки читатели, дори в най-отдалечените райони на страната, то през 60-те години тиражите се увеличава значително. Увеличават се и задачите, които детските книги трябва да изпълняват, като някои от тях стават изключително трудни за съчетаване. На първо място литературата трябва да бъде реалистична, т.е. разбираема, вдъхновена от истинския живот, директно свързана с ежедневието и проблемите на подрастващите. В същото време обаче детските книжки трябва активно да участват в процеса по формиране на нови граждани на социалистическото общество, личности, естетически образовани, ценящи красотата и изкуството, което не просто отразява действителността, а я преработва и стилизира чрез високостойностни и образователно значими художествени модели.
Литературата за малките и респективно илюстрациите трябва да представят славното историческо минало на страната и богатството на родния фолклор, но в същото време да не остава чужди и на новостите в бита и ежедневието на хората. Високо над всички тези цели обаче стои една – възпитанието в любов към родината. Особено важна за социализма е опозицията «Наше чуждо», която целенасочено се формира в съзнанието на най-малките. Социалистическият свят е ведър, слънчев и цветен, докато на запад всичко е мрачно, сиво и зловещо. Планините, димящите комини на заводите, цветята, житните поля, плодните дръвчета, усмихнатите работници и ученици – това е България, която децата трябва да познават. Елка Петрова, един от първите специалисти в областта на детската предучилищна педагогика у нас, отбелязва, че и партията, и правителството гледат на възпитанието в социалистически патриотизъм като на основна задача, която стои пред училището и детската градина. Малките деца не могат да осъзнават своите постъпки във връзка с любовта към родината. Отбелязва тя, но от тях се създава конкретно положително отношение към древни обекти, герои, явления, които им стават любими, близки и родни. По пътя на обобщението децата започват постепенно да схващат тези неща като част от родната земя, колкото и да си я представят с ограничено конкретно съдържание. Елка Петрова подчертава, че патриотичните чувства са тясно свързани с естетическото възпитание и с произведенията на изкуството, в които са отразени различни аспекти от идеята за родното. Тя е категорична, че не разказите на учителките или родителите, а личните впечатления на децата, като разходка из природата или до определени забележителности, както и досега с изкуството, създават силни емоционални спомени, които не само оставят дълго време след и в съзнанието на детето, но и въздействат на мислите и поведението му. В този период пътуването на малките до различни райони на страната е трудно за организиране, повечето от тях не са виждали друго, освен природата на родния си край. Фотографията в страната все още не е достатъчно развита, за да може чрез нея подрастващите да добият представа за това как изглеждат върховете, долините и равнините, реките на България или Черно море. Затова пък книжките са достъпни и представляват неизменна част от ежедневието, както в детската градина или в училище, така и вкъщи. Как ще бъдат представени разнообразните красоти на страната, зависи от уменията на писателите и художниците. 60-те години на 20 век са преломен момент в историята на българското изкуство. След сковаващия социалистически реализъм, характерен за предишното десетилетие, художниците получават възможността да изразяват по-свободно собствените си естетически предпочитания, индивидуалния си почерк, новаторските си търсения. В изследване на новите естетически територии, по-скоро забранени за тях, авторите се затварят все повече в себе си, удалечавайки се от децата. Илюстрациите започват да действат като самостоятелни графични произведения и връзките им с текста и с малките читатели постепенно се губят. В обществото се заражда усещането, че художниците работят преди всичко за да изтъкнат себе си, а не за да достигнат до съзнанието и сърцата на децата. Постепенно идеята да се възпитава висок художествен вкус, абстрактно и асоциативно мислено от децата, сякаш надделява и на доскоро най-важната задача на литературата да поддържа любовта към отечеството. Повечето илюстрации трудно събуждат мили и топли чувства към природните красоти на България, които се рисуват крайно стилизирано, простено и декоративно. Реализмът се свързва с един вече изживян исторически период. Новата политическа атмосфера, в която се развива страната през 60-те години, трябва да бъде представена чрез друг визуален код. В новото време само природните картини вече не са достатъчни. Нужно е човешкото присъствие да бъде ясно видимо в тях. Мостове, язовири, асфалтирани пътища, гонящи комини. Това са родните пейзажи, които все по-настойчиво заместват пасторалните селски гледки. Ясно е, че срещу пропагандните сюжети, които изпълва страниците на детските книжки, няма как да бъдат чути или написани критични думи. Но немалко педагози и родители коментират прекалено свободните интерпретации на художниците, които твърде много се отдалечават от очакванията на децата. С писание Семейство училище, например, четем. Интересно е да се отбележи, че докато по въпроса как трябва да се обагря човешката фигура и колко квадрати и триъгълници са необходими, за да бъде съвсем модерно нарисувана тя, няма спор. Но по въпроса за слънцето гледащата са различни. Едни го рисуват като елипса, други като неопределена влакнеста маса, трети като петоъгълник, четвърти като шестоъгълник, като седмоъгълник и така нататък. Във вестник Отечествен фронт в друга статия пише: съществен недостатък на предназначената за децата илюстрация е нейната схематичност, незавършеност, еднообразност, безжизненост, мрачност и уродливост. Забравя се, че с много пейзажи и животни детето за първи път се сблъсква и че то трябва да се запознае с тяхната истинска, а не уродлива същност. Ще срещнете петли без спомен от главичовка и гребен, но с две увиснали клечки, изобразяващи крака. Ще видите предица издания да се разхожат човечета с квадратни тела, с еднакви огни като месечи на големи гори, от които вместо очи се полят две малки и във всички лица прилично еднакви точки.
Да не говорим за ултрамодернистичните пейзажи, поднесени в странни цветове. Разгърнете, например, книжката Подсъзналата круша на Ненчо Савов, илюстрирана от Мира и Иван Йовче. Това са малко шугови. В текста четем: по зелените ливади агът са пасът. Представата е ясна ярка. Просторни ливади, образни с зелена трева, която хрупка лакомо агънцата на селското стадо. А илюстрацията не е ливади, а два хълма. Не дори зелени, а пембени. Чакайте, да ще ви покажа, за да я видите. Ето е. Така. Не е весело агнешко стадо, а три омърлушени животни, наподобяващи агнета. И за почуда, в подножието на двата хълма три малки рибки, а реката? Реката останала във въображението на художниците, а цъфналата круша? Едно измъчено, поедисано в синьо дърво, от тъжните върхари, на което стърчат няколко нескопосани и унили цветчета. Резултатът – извратена, обеднена и сушена представа. Статия с писание на начално образование обобщава критичното недоволство на зрителите. Предизвикват ли тези картини възхищение от красотите на нашата родина? С какво вдъхновение, любов и патриотизъм излива душата си писателят, а художникът набързо е надраскал някакъв роден пейзаж? Тези картини не само не възпитават, а напротив, от тях ти става неприятно и ти бързаш да отместиш поглед. Нима художниците смятат, че първокласниците или второкласниците имат такава богата представа и могат да тълкуват тези неясни и непълни картини. Ще ги върна да си гледате. Предпочитанията на децата към реалистичните изображения са известни на педагозите и художниците. Но целта на властта не е изданията да се накажат към критериите на малките, а да създават от тях нови такива. Действителността вече е друга. Модерна и цветна. Други трябва да станат и разбиранията на новите граждани на социалистическото общество относно красотата и естетиката. Според пропагандата, социалистическите деца започват не само от най-ранна възраст да свикват с стенописите и графиката, да посещават с родителите си галерията, но и рано се сблъскват с произведенията на промишлените изложби и битовия дизайн. Пътят към възприемане на живописната форма по правило, забележимо или неусетно, започва от книгата, т.е. от илюстрацията на детската книга. Тя първа изгражда естетическото усещане, първа приучава към асоциативно мислене и към четене на художествения образ, към наслада от пластиката, цвета и фактурата. Властта настоява, че тялото създава онези необходими на човек канавици за общуване с художественото произведение, без които не може да се съществува и високообразования зрител, обичащ и разбираш пластическите изкуства като цяло, няма да може да се справи. Според идеолозите на социализма, новите естетически ценности се възпитават. Необходимо е време, за да могат децата да свикнат с тях, да започнат да ги харесват и да ги възприемат като неразделна част от българското приложено и изящно изкуство. Но през следващите десетилетия дистанцията между авторите, създаващи изображенията, и малките читатели продължава да се увеличава. Критиката все повече представя художниците като безспорни авторитети, а онези, които не харесват или не разбират творчеството им, като невежи. Превъзходството на българските илюстрации за деца над тези от ред други страни, пише в своя статия изкуствоведа Димитър Димитров, се дължи на факта, че нашите автори не трябва да се съобразяват с комерчески изисквания. Най-малко издателства на Запад заставят художниците си да създават едни сладникави произведения, които да привличат невисокия вкус на родителите. У нас художниците или издателските съвети не биха дали път на подобни творби. Съществува и друг конфликт, този между художниците от една страна и педагозите и родителите от друга. Последните често твърдят, че художниците рисуват уродливи хора и същества, на което им се отговаря, че тези се сетили да мислят за изкуство едва когато са започнали да купуват детски книжки и следователно техните преценки са абсолютно погрешни. И докато изкуствоведите, педагогите и родителите участват в разгорещени дискусии и се опитват да намерят правилните отговори на въпросите, свързани с естетическото възпитание, децата растат. Растат с това, което им се предлага, тъй като в една несвободна държава, каквато е социалистическа България, те нямат възможност да избират между различни авторски подходи. Всъщност има. Повечето от тях разглеждат широко отворени очи книжките с илюстрации от чуждестранни художници, като Джани Бенвенути, Либико Марая и Сандро Нардини, които остават в тяхното съзнание много по-трайни спомени, отколкото изображенията дело на българските автори. Благодаря ви за вниманието. Благодаря много на Екатерина Гаджева, която ни подоби в една много интересна материя за идеологическия контрол, който явно дали в отложителни резултати, в някакво отношение, а в друго разбира се не. Хвърляйки тази изключително детайлна представа върху механизмите и начините,
за илюстриране на българското детско творчество в този период. Много интересен доклад за мен. А сега искам да поканя следващия наш участник. Това е колегата Мария Пилева, която ще ни запозна от Института за литература със своята тема «Едно пътешествие вътре в къщи» от 1870 година, така че от 1960 ще се върнем пръст назад. Тогава не е имало тези проблеми с издаването. Но които са в списанието са много по-реалистични. За съжаление, не успях да направя презентация, но се надявам да мога да ви представя. Нищо ще ни разкажете. Да. Така, сега ще насоча вниманието ви към една поредица от статии, свързани с няколко природни закона и с представители на животинския свят, публикувани в 9 поредни броя на списание Зорница от 1870 година, както вече разбрахте. Това е евангелското периодическо списание Зорница, печатано в Цариград и появило се във време, когато на български език са издадени едва няколко педагогически книги и беседи, повечето преводни, Бероновите и Неофит Бозвелевите учебници, Богоровата граматика, както и няколко научно-популярни статии в различни вестници от много български книжици. Почти липсват научни книги и произведения, но както вещае името, Зорница бележи настъпването на новия ден, облясва в мрака със светлината на статии, написани на общо достъпен език, свързани с история, география, етнология, антропология, с научни теории и природни закони. Още в първия брой на списанието, в първата годишнина, 1864, се открива редакторска бележка за желанието да се предложи привлекателно не само за възрастните, но и за младите, не само за мъжете, но и за жените, и тъй да бъде и приятно и полезно за всички издания. Това главният редактор Алберт Лонг, който е и преводач, и писател, и участник в екипа за превод на Библията на съвременен език, отваря широко вратата за всички потенциални читатели. И като споменава излишно жените и младите, ги оценотява заедно с мъжете наравно. Така от първата си годишна списанието публикува редица статии, с които разширява хоризонта на българските читатели и запознава с обичаи и нрави на близки и далечни народи, като състоянието на жените в Китай, погребване на мъртви между различни народи. Постепенно се включват и налагат природно-научни статии. Числото на недвижни звезди, за мастилото, за каменното масло или нефта. Първата публикация, придружена с илюстрация за пожара в Нью-Йорк, брой 10 от 1865 година, която е много реалистична и детайлна, както и всички последващи. Списанието помества и последователната рубрика «Любопитни неща», с интересни факти за градове, природни забележителности, особени случки и други, като кратки бележки за слоновата кост, съразмерност между растителния и човешкия живот. Постепенно статиите на научна тематика стават неизменна част от съдържанието на почти всеки брой, като бързото движение на Земята, работенето на тялото, телескопа и микроскопа, нови планети, кометите, чудни явления на природата, пръстеновидно затъмнение на Слънцето и така нататък. Продължава и публикуването на илюстрации към повечето от тези статии, както и таблици, разни забележителни изчисления върху Слънчевата система. От 1867 година се публикуват все повече статии, които отварят хоризонтите към далечни и непознати светове. Великата стена китайска, санскритски език, но и към редки животни, китът, гното, към леопарда, т.е. жирафа, съблянката, риба меч и към природни феномени, видеото на слънцето, естествени мост, морските вихрушки. Повечето от тях са придружени с нагледни илюстрации, които в 1870 се откриват във всеки брой. В този контекст е закономерна появата на поредицата пътешествие вътре в къщи. Започна още от първи брой на списание Зорница, непосредствено след програмната за годината статия. В нея доктор Лонг засяга важния въпрос за образованието и по-конкретно за умението за четене, включително на жените и децата. А предвид интереса му към естествознанието и назначението му само 2 години по-късно за професор по естествени науки в Робърт Колеж, не без основания Маню Стоянов определя Лонг за автор на пътешествието вътре в къщи. Заглавието не предполага точно с какво ще се занимава поредицата, но още първата и част го разкрива през играта на децата на пътници,
и намесата на бащата с предложението за алтернативна, по-тиха и полезна игра. Аз ви предлагам едно пътешествие за откриване на нови неща. Нашето пътешествие, както това, което сега правихте, става всяко част, без приготовение, без големи разноски, без опасност. С всичко това аз ви се обещавам, че ще намерим доста неща нови и любопитни за вас. Това се предизвиква интереса на децата. Лун дава добър пример как всеки родител може да бъде учител у дома и задава рамката на последващите статии. Така отвътре навън, тръгвайки от частното към общото, разглежда няколко физични закона и тяхното практическо приложение. Не случайно под заглавието на поредицата е наречено отделение и частите му първо и второ. Аналогия с класовете в училище. Тъй като темата е пътуване, явлението, с което започват статиите, е вятър. Първата грижа на пътниците по море или по сухо. И съответните видове, ветрове, течения от вятър и малки вихрушки. Заявено е, че ще се разгледат причините, които докарват на въздуха тези променения. И следствията, смущенията, що понякога ни наносят. В началото бащата предлага пример в най-изгодния час за първите изпитавания. И нужното за опита, само малко памук или една съвсем мека парушина, с което се представя нагледно как в студената соба перата падат на земята. И веднага последва другия пример, при затопляне и съответното издигане към таваната. За тези примери Лонг търси подходящи сравнения, за да направи закона интересен за читателите. Молекулите на въздуха са сравнени с тълпа хора, които се блъскат един до друг и става топло, които са познати и разбирани за всеки. След това се насочва към по-голямото – слънечните зъри. Само в един абзац се обясне на циркулацията на въздушните маси по прост и достъпен начин, въпреки въведените нови понятия и реалии. Цитат. Тук имаме образ най-съвършен на големите атмосферически въздушни стремления, които владеят по повърхността на Земята. Солата представя онази част от Земята, която е повече стоплена от Слънцето, и студените страни на стаята и помръзналите прозорци представят полярните части на Земята, където има много лед. Край на цитата. Непосредствено следва пример за приложение. Как може да се ползват от този вятър у дома за забавление? А именно чрез направата на малки машини, вятърници, което веднага влиза в изпълнение. С ножици децата изрязват хартиена змия, която окачат за опашката с игла по горната част на стаята и наблюдават как се върти, когато е топло. Предложено е на читателите да пуснат въображението си в действие и да направят други фигури – петероди, коне, човеци. Разбира се, става дума и за идеалните условия и хипотезата, ако няма откъде да влезе вятър и температурата е еднаква отвън и отвътре, което обаче твърдо нарядко се случава. В края на статията оставено в скоби следва, с което се създава очакване за продължението. Методологията, представена тук, включва не само голи факти, но и редица примери, сравнения, опити, хипотези, изводи и приложения. Отлична илюстрация за качествено предаване на нови знания. Във втория брой за годината отново след уводната статия е публикувано продължението на отделение първо за природните закони. В началото се припомня предходната информация, отново добро методологическо решение и се прави връзка с следващите факти. Добавят се географски понятия, топоними, като остронотертиви, физични термини, като наситени, пълен за въздуха и величини, температура, изпарение и така нататък. Отново обяснени по достъпен и забавен начин. Цитат. Въздуха в стаята ни има различни разположения, както имат и человеци. Топъл става и жадува да пие, ако и да не е много висока температурата на стаята, пак въздуха изпива една малка вода, без да го усеща. Край на цитата. Третия брой на годишнината започва вече на първа страница с пътешествието и спреварило останалите статии. За да представи информация за температура, трактор използва мерителната единица сантиград, наименованието на градус по Целзий от преди 1948. И прави препратка към публикацията в списание за Звърница от четвъртата годишнина с нагледната илюстрация на видовете кристали на снега. Но тук са представени повече подробности за образуването им, как се нарушава тяхната форма и структурата им с промяна на температурата. Авторът се опитва да активира въображението на читателите да си представят различни картини на прозорците, оформени от ледени кристали. В този брой за първи път става въпрос за изключение от общото правило, за заледяването на долните джамове по-напред от другите, освен като са по-дебели или като има някоя друга случайна причина.
Отново са търсени познати образи или постепенно са разкрити нови. Глетчерите, сталактитите, двете от които обяснение подчертава. Разделът завършва с шеговитото. Най-сетне ледът, като се стопи, тече в порои и като пада надолу на прага на прозореца, прави водопади и езера, от които ще изтъкат и реки, ако не прибързваме с една гъба или кърпа да турим край на тези наши географически уподобения, както го нарича скромно автора. С това изявява умението си да представя завладяващо явленията и реалите, каквито липсват от много съвременни учители. Отделение второ на пътешествие вътре вкъщи започва в четвърти брой на списанието със следната бележка. Като изкусни пътници, изпитувахме въздуха и топлината и ветрищата на мястото, през което пътуваме. А сега нека изпитаме животни. Неусетно за три броя до тук е завършило пътуването през споменатите явления, а запомнящите се примери остават ярка следа в читателите. Пътуването в животинския свят тръгва от пример за малките, но не и малобройни представители на насекомите. Мухи. Сутринта мисля, че сте имали едно пътуване с мухи. Да. Правят впечатление умалителните. Едничка, главичка, хвърка, използвани в текста, което говори за зачитането на всяко живо същество. Допълнени от фразите, тази наша муха от една добра фамилия, става ни гост. След прочитането на такъв текст, всеки би се замислил преди да посегне на муха и би бил гостоприемен дори към тези малки създания. Темата за мухата завършва в пети брой на 1870 година с откривателното и пътешествие, което започва веднага след раждането, за да открива и да се научи нови неща чрез помощта не само на очите си, но още и с осезателките си, обяснено по черта. Тънките рогове на насекомите, антене ги викат европейците, не знаят друга по-способна дума българска от осезателки, понеже чрез тях осезават и търсят храната си. Така автора търси най-точното и близко в български език наименование на отделните части в строежа на насекомото. За мухата и за следващите разгледани животни са представени методологично станите им на развитие и съзряване, статистически данни за размножителния период, основни характеристики на устройството на тялото, начините на хранене, навиците и привичките, за въвеждане на интересни сравнения и описания. В шести брой продължава темата за животните, но се пренасочва към едно животно, толкова полезно в къщата, защото къщата без котка рядко се намерва. И заема цели два броя и половина темата за котката. Известен факт е, според Ломчевин, котки се намерят още по горите тук и там в България. Това е едно доказателство, че текстът е писан специално, а не превеждан за българския читател. Днес дивата котка е включена в червената книга. Става въпрос и за видовете котки. Изброени и описани са ангорската, китайската, с висящи уши като на ръчка, повечко куче ушите. С възхита от творението са представени краската и начина на ловуване, с удивителна сила и бързост, така че да предизвикат детското и не само любопитство. Котешките очи са предмет на най-дългия абзац, включително и любопитния факт, че китайските селяни по очите им определяли часа. Чрез доказаната неустойчивост на котките на стул и във високите планини, автора въвежда няколко понятия и обяснява надморската височина с нейната промяна, концентрацията на въздуха, както и влиянието и върху живите организми. Т.е. имаме едно обръщане към отделение първо. В брой 8 по средата на отделение второ започва частта за животното, на което котката е естествения враг – плъха. И завършва следващия, девети брой с примера с земетресението в Южна Русия през 1727, след което милиони плъхове се разпръсват по целия свят. И за да не предизвика само негативни асоциации, Лом описва и случаи, когато плъха, цитат, показва понякога една привърженост към човека. Много любопитни разкази има за осъмотените запрени в тъвница, които са имали другарство с някой плъх. Има и примери за обичта на плъха за рода си, както когато един кораб се е запарил в пристанището и много плъхове избегнали от огъня. Един излязъл, който държал в уста пръчка, с която водил един стари свят плъх, който без това благодеяние би останал без помощ да загине. Интересни аналоги и истории, които показват, че има полза от всяко живо същество на Земята и всеки може да прояви емпатия. С това завършва не само статията, но и цялата поредица. Накрая липсва обичайното следва, но и указания за край на пътешествието.
Въпреки това има някаква завършеност в представянето на трите представители на животинския свят след трите явления. Познати на всички и намиращи се във всеки дом, чрез тях се стига до най-отдалечените места на света. И така читателите се приобщават към останалите народи. От малкото и индивидуалното се коментират видовете, разпространени по цял свят. На базата на своя богат опит, главният редактор на списание Зорница, доктор Алберт Лом, осъществява модерно за времето си образователно усилие. Публикуваната и подписана от него препоръка реклама на статиите в четвърти брой със съвет към родителите да купят малък микроскоп, чрез който децата да разкрият красотата и уникалността на природата, както идеите за практическо приложение в края на някакъв статиите, със свидетелство за започналото модернизиране на образованието и пример за методологически издържани и интересно поднесени научни факти. Достъпният начин, по който са представени природните законни явления, спомага за популярността на изданието и създава нетърпеливо очакване за следващите програми. Благодаря. Благодаря много ясно, Мария Филипова. Върнем се 100 години назад и попаднахме в изключително интересното пространство на списание Зорница и неговата образователна политика, което също така се води редица размисли около този период. А сега идва и време за нашия финален доклад на Николай Желев, който е посветен на тема природата в първите български белетристични произведения. На 50-те и началото на 60-те години четирима български възрожденци Васил Попович, Васил Друмев, Любен Каравелов и Райко Шикифов, независимо един от друг, написват и публикуват своите първи български повести. Част от тези повести не са писани на български и не са предвиждани за българския читател, тъй като те се разпространяват в не в българските земи, а в Руската империя. Отказ от разказите на Моята майка, Разходка до лозето, на Васил Попович, Воевода на Каравелов, с оговорката, че в последствие го превежда на български и го издава за българските читатели. И Прошетба на Жензифов. Въпреки че авторите работят независимо един от друг, от тях се срещат общи теми и мотиви. Всички се застъпват за автентичността на сюжетите си, всички разработват мотива за несправедливостите и страданията на българите. Мотивът е наречен от Николай Аретов нещастна фамилия, стремейки се да бъдат достоверни, се повдига въпросът по какъв начин присъства природата в първите повести, в какво качество като декор или изпълнява други функции. Възможно ли е да се очертаят и общи моменти? Хронологически първата българска повест, Отказ от разказите на моята майка, Разходка до лозето, е сравнително слабо изследвана. Това се дължи на факта, че нейният автор Васил Попович никога не я издава на български, излиза само в руското издание Руска я беседа на руски. Отделно Васил Попович е и автор, който остава доста встрани от канона на българската литература, като той е най-известен най-вече с произведенията си за деца. Като самото творчество е най-обстойно проучено от Николай Аретов. Попович разказва един от спомените на майка си като малка. Разказът на майката е съчетан с приказния разказ на Бадаря на лозето дядо Мико. Описанията на природата са изобилни. Майката описва чакането на баща си в градината. Природата е описана динамично. Цветята весело повдигат главички. Цитат от произведението. Дърветата издигат високо върхове и сякаш дремеха. Природата е представена единствено в чисто материален аспект, тъй като тя е усещана и виждана от главната героиня на разказ. Тя се намира в пълна хармония с природата, тя е изключително спокойна и щастлива сред природата. Вероятно, неволно, турците в разказа са дистанцирани спрямо природата. Най-много турци се намират на пазара, който е в града. Града е Ямбол. А майката и баща й срещат само един турчин на пътя, докато пътуват към лозето, от който момичето се оплашва. Застряскащата гледка, която ги очаква, като минават през Тунджа, един
племенник на, на бащата на разказвачката, му съобщава на турски, че ще срещнат трима българи побити на кол. Като той го съобщава това на бащата на език, който е неразбираем за, за героинята, но, но е сигурна, че този език е турски. За нея на турското остава някак чуждо, то смущава нейния покой, което по още един начин се противопоставя на природата, непряко. Противопоставянето между турците и природата отвежда и до аналогия с идеите на френския философ Жан-Жак Русо, който намира уредбата на обществения строй на хората за несъвместими, противопоставящ се на природата. Кражбата е извършена на лозето, както и желанието на Юсеин да вземе пушка без да я плати, още веднъж показва напрежението между турците и природата. За френския философ неравенствата се създават изкуствено от човека, докато естествената природа такива несправедливости отсъстват. Разказът на дядо Михо, това е падарят на лозето, представя природата в съвсем различна светлина. Действието се развива в тъмно. Реката се оказва коварни, завлича пътуващите, като само двама от тях успяват да се спасят и момичето ги е видяла, когато се сушат. На трите разказа, този на момичето, в последствие на дядо Михо и на и третия на майката на разказвачката, градират трагедията. Свидетелският разказ на момичето открива частично крайно състояние на пострадалите българи. Дядо Михо загатва за тяхната съдба, като природата е в центъра на техните нещастия, а в разказа Споделен след години майката откроява вече подробностите за случилото се. Природата постепенно започва да отстъпва място в рамките на трите разказа. В първия, в разказа на момичето, на майката на Попович, природните картини са основен елемент, докато турците присъстват слабо. В разказа на дядо Мико, турците отсъстват, природата е много по-неприветлива, но остава и впечатлението, че не разказва всичко. А в разказа на майката на момичето, природата почти отсъства. Основната завръзка е в град Ямбол, а отмъщението на турчина е при река Дунча. При злодейското дело природата е страшна, задава се буря, но разказът не се стреми да създаде напрежение чрез природната картина. През 1860 година в списание Български книжици излиза втората българска повест Нещастна фамилия. Нейното излизане предизвиква български интерес много повече с сюжет и доколко автентични са отделните случки в творбата. Природата остава на по-заден план, макар и да е застъпена в произведението. Описанията на природата в повестта на Друмев са определени като слаби и схематични. Така смята Боян Пенев, според него, цитат, в художествено отношение, тия описания са твърде слаби, не изразяват настроението на даден пейзаж, и ни стигат с живота на природата. Само извинете. С живота на природата. Подобно и по-крайно е мнението на Цветан Минков, според когото, цитат, портретите на лицата, предметната обстановка, природните картини са дадени бегло, накъсно, без подробности и картините се отличават с шаблона, метафоричност и олицетворение. Животът и състоянието на природата не се да свързват с характера на събитията, а механически ги предхождат. Друго мнение изразява Петър Динеков, според когото цитат, природата заема в повестта значително място, тя не е само естествена част от обстановката, но играе и допълнителна роля по пътя на контраста и изходството да подчертава епизоди, душевни състояния и настроения. Но се присъединява към твърденията, че природните описания не се отличават с конкретност, почти им липсва национален и местен колорит, въпреки названията на географските местности. След такива единодушни мнения бихме могли да заключим, че първата повест на Дунев не е особено сполучлива, но не бива да се пропуска, че в момента на написването и той не е имал български образци, а само чуждестранни произведения, от които да черпи вдъхновение. Културна специфичност, която съвременното общество пропуска, е, че все още е много тясно свързана с народния живот, природата се възприема по-скоро като част от него. Българското общество все още живее неразривно с природата и я възприема като част от личния си свят, а това предразполага възрожденските автори да я приемат за даденост в описанията.
ролята за Васил Друмев е и инструмент за развитие на сюжет. Скриварището на Влади и Ивана е самодивско жилище. Отделно това самодивско жилище е посочено на Иван като от един учелник, който само за съвсем кратко е загаднат в повестта. За Боян Пенев това самодивско жилище е елемент или обстановка, което трябва да бъде разглеждано като елемент на природата, тъй като макар и да е някаква форма на освоено културно пространство, то продължава да носи признаци на природа. Той е в гората, далеч от всякакви човешки поселени и хора, остава обвит в суеверие, което държи хората надалеч и е единственото място в повестта, където Джамал Бей няма възможност да навреди на героите. Повестта на Каравелов Войвода се съсредоточава на разказа на Войводата Стоян за нещастите с приятели и братята му. Повестта започва директно с обръщение на им. Цитат: не вярвайте момчета, не вярвайте мои брати. В произведението има само едно природно описание в началото на глава 6, последната глава от повестта. Описанието на природата не е пряко, а по метода на убеждението, макар в последствие да е по-описателя, красотата на утрешната зора на Стара планина е трудно да се опише. Който не е бил на високата планина, няма как да знае каква е красотата на българските земи. Докато описанията в нещастна фамилия са с слаба връзка с сюжета, то описанието в Вода е още по-слаба, е с още по-слаба връзка. Основният сюжет на произведението е разказът на Войводата, който се развива в различно място и време от природата, която Каравелов описа. Описанието ни въвежда в света на Стоян, но не ни въвежда в неговия разказ. Родът има своето присъствие в разказа, но тя служи като топус. Цитат: иде той на нивата, а там го най-деш, че не работи, а седи си под киселицата или под ореха. Метафорично и като метафорично описание на външния вид на латинка, дядо Кънчо имаше хубавичко, прехубавичко, гиздавичко, прегиздавичко момиченце, очи черни като вишни череши, такива очи имат само сърните, лицето му кръв с мляко, весело като лястовица, бързо като трепелица, хрисимо като гербьовско агне. И най-вече като средство за развитие на сюжета, новостта било тъмно като пъкъла, дъжд валял като изракав, първано само светкавиците помогнали. Третата повест в Шедро е сюжет, четвъртата повест в Шедро е сюжет на най-различни от останалите повести. Трудно да се определи централен мотив, тъй като повестта се опитва да обхване няколко тематични полета. Своеволята на свещениците и техния днес християнски живот, за великото българско минало, за културата на българския начин на живот и нейното застрашаване от навлизащите европейски моди. Произведението започва с голямо описание на природа. Структурата на описанието нещастна фамилия в Войвода е Войвода. Прошепта започват по един и същи начин с определяне на хронологията. Ният беше ясен от нещастна фамилия, било утро в Войвода и от прошепта беше глубока зора. И трите описания имат за цел да ни въведат света на произведенията. Тяхната цел е да създадат атмосфера, да подготвят читателя за срещата с главните герои. Докато природата в повестта на Жизифов също не е естетична, употребяват се много глаголи, различни природни елементи, извършват различни действия, природата отново се усеща. След това описание природата спира да бъде част от сюжета, по какъвто и да е начин. Жизифов се потапя в историите на други герои и към края на повестта се насочва към лични коментари за модите. И като заключение, природата привидно заема вторично място и няма особено голямо значение за структурата на произведението, особено като си има предвид, че животът на българина през 19 век е неразривно свързан с природата, но това ни открива и част от менталността на българина от 19 век, така особено като се вземат предвид фолклорните разбирания и се разкрива една магическа природа, която на моменти е чужда и заплашителна. Природата и природните елементи са и средства за развитие на сюжета, които за съвременния читател не създават нито атмосфера, не създават атмосфера, но за съвременниците на произведенията със сигурност са оставили впечатление. Благодаря на Николай Чебев, който така предложи своите интересни наблюдения върху първите български приказки, възраждането и работата, функционирането на природата.
какво несамостоен обект, както стана ясно, колеги. Стигнахме до финала на този много интересен, наситен с информация, наситен с размисли и преживявания върху темата на проекта на доцент Маргарита Серафимова. Мисля, че станахме така свидетели на 4 също безкрайно любопитни доклада в тази последна финална част на този ден. Така че имате думата, ако не сте чак толкова уморени и имате въпроси към докладчиците, към нашите колеги, да ги зададете. Имам два въпроса. Първият е към господин Кидеров. Ари, там ми е Валица, надявам да е дигитализирано. Как ползвате? Примерно, какво ползвате? За съжаление, затова не можах да се хвадя. Тоест, ако искам да прочета тази поредка, трябва. Специално с писанието. Има и вестник с Дубница, който излиза от 1875 година в декември. Част от които броя са дигитализирани. Но писанието, което е детско, което е насочено специално и за деца, мисля, че има. Добре. Да, предположих. Другия ми въпрос е свързан с детските илюстрации. Аз мисля, че пропагандата далеч не е откритие на социализма. Има я и преди това, имало и по същото време в западния свят. Да кажем, начинът, в който се говори за комунистическия свят в Америка, не е много по-различен от начин, в който се говори за капиталистическия свят у нас. И се питам, разглеждани ли са тези илюстрации извън така една, как да кажа, едно чисто отрицание на социализма? Разглеждани ли са чисто естетически като сами по себе си, както вече започва да се разглеждат, например, архитектурни комплекси или изкуство от времето на социализма, не за деца, литература, музика и така? Или не биха могли да ги отделим от идеологията? Разбирам ви пълно. Тук ставаше дума за това как точно специфично социалистическата пропаганда, това е нейна конкретна идея, която няма да видите в Америка, идеята, че трябва да възпита естетически вкус от децата и това става по точно определена програма. Да. Това възпитава един друг, един... Аз в никакъв случай не съм се опитала да го гледам критично, напротив. И в тази връзка, която ме питате, разбира се, ние изкуствоведите се занимаваме предимно с автори, които са работили по време на социализма, тъй като там има най-голяма продуктивност и някои от тях са великолепни. Така че, според мен, не седи този въпрос при нас, дали всичките ни изследвания са критични. Даже бих казала напротив. Аз, понеже се занимавам с социализъм 15 години, мога да ви кажа, че проблемът е, че няма критични изследвания за социализъм. Не е проблемът, че има. Проблемът е, че е много трудно да се направи реално един дистанциран и достатъчно уравновесен анализ, който да не минава нито в едната крайност, нито в другата. Това е проблемът. Ако имаме някакъв сериозен проблем, това е този. Или ще бъдем в едната, или в другата крайност, който говорим конкретно за нашите интереси, свързани с изобразителното изкуство. А иначе има много изследвания, не може да се оплаче. Конкретно за илюстрацията обаче не. Това е голям проблем. Тотална липса на изследвания в тази връзка, не само по отношение на авторите, които са работили там, но и по отношение на връзката текст-образ, което не можем да кажем за периода преди 44-та година. Там много колеги работят, изключително много колеги работят във връзка с приложната графика, в периодичния печат, в издания и други. Но в социализма няма такъв момент. Там е една абсолютна празнота в това отношение, така че има поле за работа. Илюстрациите и на книги не за деца. Също, разбира се, да. Но просто няма много... Колегите, които работят в сферата на социализма, са много малко. Като цяло интерес на повечето изкуствоведи е или към съвременното изкуство, или към това и през края на 19 век, но и преди социализма, което и разбираемо, разбира се, но твърде ограничени са все още нашите възможности по отношение на това да се... Защото трябва да има повече автори, за да може да се получи един по-много поглед от различни ъгли.
сме само няколко човека, за съжаление, на този етап, така че това не е достатъчно за един такъв поглед, за какъвто вие ме питате, но се надявам, че предстои. Обаче, може би е стигнала до вас тази покана за конференция, която предстои през септември и Института за съвременно изкуство да се. Да, разбира се, точно така, да, разбира се. Надявам се да се видим пак отново с китирите и много интересни живота, разбира се. А вие имате ли някакво обяснение за тази липса на интерес към периода? Не към периода, към министерството. Вижте, конкретно говоря за себе си, от както съм студентка, аз се занимавам само с социализма, преди това в сферата на фотографията, история на фотографията, сега в сферата на илюстрацията. Винаги са се чудили защо се занимавам с това, защото някак според мен нашето поколение, т.е. аз съм поколението на израсло в прехода, има едно усещане, че това не е нещо, с което би желал да се занимава. Предишните автори преди нас, разбира се, са работили, но там не можем точно да сме наясно дали са го правили по собствено желание или просто защото се е налагало. Но това, че нашето поколение не извършва този естествен преход, ще бъде голям проблем според мен. А то не го прави просто защото има едно естествено отрицание според мен към нещо, което не ти се иска да... Не смяташ, че си струва да бъде анализирано. При нас има наистина много сериозно отношение към социализма, като към нещо, което не си струва. Особено 50-те години. Буквално казвам, че там много колеги смятат, че няма какво да правиш. Ти просто няма какво да правиш. Картините са изключително еднопластови за тях. Аз не смятам така, защото години наред съм се занимавала точно с 50-те години. Смятам, че това е... В областта на изобразителното изкуство говоря, разбира се, защото всички сфери различно, в архитектурата е съвсем различно, там е много интересно. Но не знам защо би това такова мнение, че при нас няма какво. Може би защото повечето изкуствоведи търсят да намерят предимно извор на вдъхновение в самите образи за своите изследвания, но те трябва да се търсят по-надълбоко в символиката, в дълбочината на пластовете, които там могат да бъдат открити. Но едно класическо изкуствоведско изследване не се конструира точно по този начин. Предимно е на повърхността, което има. Мисля, занимавам се с образите като цяло. Така че, наистина, и няма много конкретно обяснение защо е, но е факт, че това ще бъде проблем според мен за бъдеще. Пак в тази тема, ако сте съвършили, Маргарита, дали ви прави впечатление, разгледайки илюстрациите за деца с илюстрациите на книгите за възрастни, т.е. в една такава сравнителна процедура, дали сте попадали, защото 50-те години, 60-те, особено 70-те, когато все пак се завърта конвейера с книгоиздателството и той става страшен и е съвсем лесно, нали, там са хиляди тиражите, излизат в хиляди. Дали каква е разликата в този контрол, как се контролира възрастния, т.е. изданията по книгите, които излизат за деца с илюстрации. Явно там няма чак толкова илюстрации, но все пак има илюстрации. И тези книги, разбира се, за деца, които дават много по-големи възможности за илюстрацията. Да, авторите са едни същи, защото на практика това се налага като тяхно задължение. Даже в момента доказват, че ти просто си длъжен да работиш в сферата на илюстрацията. И като цяло истината е, че повечето документи доказват, че авторите са принудени да работят в детската илюстрация, тъй като това се смята за... Първо се смята за едно доста свободно място, честно казано, място, в което ти имаш свободата, която в други сфери не би имал като автор. И второ, защото това е изключително важно за идеологията. В илюстрацията за възрастни пък авторите печелят доста награди, тъй като явно там свободата вече е още по-осезаема, но работата е много по-малко, тъй като изданията за децата, които се правят с много пъстри цветни илюстрации, те са и по-скъпи. С други думи казвам, всичко, което съм попадала, цялата инвестиция финансова, ударно се вкарва в детските книжки и то най-вече в книжките за малките и всички други издания, за да се спестят повече пари, освен ако не са представителни, защото има такива, не се набляга много на илюстрациите и в този смисъл повечето, да кажем, са с графични илюстрации, но почти никога не са цветни. И това обаче от друга страна пък означава, че авторите там са още по-свободни,
да могат да изразят нещо, което да се чете и в него и между редовете, но като цяло няма толкова материал, в който да се прави такъв анализ. Всичко е концентрирано предимно в детските издания, поне това, което аз. Аз съм всъщност на точно обратното мнение на това, което казахте вие, защото аз имам първо предимството да съм живял частично, макар и частично в този период и да имам лични впечатления, а не вторични от книгите и още по-малко така да съм жертва на вторичното идеологическо манипулиране, което в момента тече спрямо този период. Всяка епоха си има своята господстваща идеология, която негативизира по чисто идеологически причини предходния период. Това винаги е било и в момента е така, както е било и в предходния период, спрямо неговия предходен период, по чисто идеологически причини. Но това, което конкретно не мога да се съглася с вас е това, което току-що казахте за илюстрациите и на детските, и на възрастните. Точно епохата на 50-те години е всъщност златното време на илюстрацията и то на реалистичната илюстрация и то точно на книги за възрастни, както знаем. Тогава духа на времето е такова. Се илюстрират най-много и книги за възрастни. Това, което нито преди това го е имало, нито след това го има, след 60-те години, това вече не е практика. Тоест точно по времето на класическия соцреализъм, включително и такива творби, като Тютюн, високата класика на епохата, както знаем, второто издание излиза с много реалистично направени, както тогава се правят тези илюстрации. Много тогава е романи не само за деца, особено за деца, включително и за възрастни излизат са сами такива специално вмъкнати, гланцирани листа, които дори да не са цветни, те не са част от общата хартия, от общата полиграфия, са реалистично направени илюстрации, които реално не са нужни за един роман за възрастни. Да не говорим, че за вече в детската литература, това е времето, епохата на разцвета на илюстрацията, на добрата полиграфия, книгата като цялостен продукт, текст и илюстрации. Тогава се ражда и тази поредица, как се казваше точно, поредица, където основно е подължа. Аз съм писал за нея, в момента не мога се на Вадим Лазаркевич, класическите му книги излизат точно този период на Никола Мирчев, където текста е, сега се преиздават масово, точно защото и се преиздават на огромни цени и цените на тези издания от антикварните книжарници в момента са много високи. Точно защото това е времето, класическото време на илюстрацията, има тоя Гезанкунсверк, когато текст и илюстрации по перфектен начин си взаимопроникват. Аз всъщност не разбрах за къде не сме едно мнение, защото аз не виждам някакво против. Първо казахте, че отговора си на мнение въпрос, казахте, че това е някакво кризисно време за илюстрацията. Не, няма такова нещо. Кризисно време зависи от гледната точка. Кризисно време, аз питате авторите, ако направим анализ къде може да се говори за илюстрация, която е влог все пак на някакви авторови решения и въжделения, определено това няма да са 50-те години. Аз също няма да се съгласа с вас, че това е златното време на илюстрацията в никакъв случай. Категорично няма да се съгласа с вас. Първо, нито като качество илюстрацията е на необходимото ниво и това е доказано страшно много критики от самата власт към печатниците и към самите илюстратори, които все още не са се научили как да работят
с тези технологии, които впоследствие се развиват. Определено смятам, че 60-70 години са златното време на българската илюстрация, дори и в смисъл на това, че авторите